Отзовете се въпросите, които сте ни изпратили, скъпи приятели. Стефан Жилиев се интересува от това какво се случва, ако колата за сигурност катастрофира по време на състезание. Първо, че подобен инцидент би бил наистина изключително комичен. Не, че нещо подобно, впрочем, не се случи преди доста години, но мисля, че без медицински автомобил или нещо подобно. Какво се случва? Състезанието веднага ще бъде спряно. Скоростта със сигурност ще трябва да бъде намалена допълнително. Естествено, че има и други автомобили за сигурност, които биха могли да поведат колоната тогава, когато това е необходимо. Възможно е, разбира се, да се случи, но има строго написан регламент и нищо опасно няма да се случи, освен, разбира се, ако не приемем, че хората, които са в сейфти кара, не пострадат сериозно и тогава действително не се наложи някаква друга процедура по спиране на състезанието, евентуалното му рестартиране и всичко останало, но има си протокол, просто всичко веднага ще спре, ако евентуално автомобил за сигурност катастрофира по време на състезание или дори не само по време на състезание. Знаете, миналата година на СПА, когато валеше, колата за сигурност трябваше да излиза толкова много пъти на пистата, да проверява състоянието, количеството на асфалт, вода върху асфалта и всичко останало. Напълно възможно е да катастрофира този автомобил, но все пак има няколко в бокса на ФИА, не се притеснявайте. Ще намерят начин, по който евентуално друга кола да излезе на пистата и да върши същата работа. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.